SHR епилацията с системата Alma Laser е световно признат ефикасен метод за трайно обезкосмяване с диоден лазер от най-ново поколение, който наскоро се предлага и на българския пазар. В модерния център за естетична медицина Спектроестетик София високо квалифицирани специалисти извършват за пръв път у нас иновативната терапия, която дава отлични резултати в борбата с нежеланото окосмяване с минимален брой процедури дори и в летния сезон. Направих първата процедура преди 3 месеца с SHR. Изключително доволна съм от този апарат, тъй като е абсолютно безболезнена процедура. Много съм щастлива като цяло, че вече в България има Alma Laser, който предлага SHR. Само 15 дни след процедурата космите просто започват да падат и не се появяват отново. Препоръчвам на всички дами, които не искат да имат косми, да използват SHR за обезкосмяване, тъй като просто това е най-иновативното възможно. SHR епилацията е най-съвременната технология, която на практика осигурява безболезнена, дълготрайна и безопасна епилация. Процедурата с Alma Laser е много по-приятна от познатите до момента методи и е изключително щадяща към кожата. Ето защо все повече клиенти предпочитат тази процедура. Alma Laser Израел е световен лидер в разработването на различни лазерни технологии, сред които е и метод на лечение на онихомикоза или гъбички по ногтите. Това е бърза и лесна нетоксична терапия, при която лазерите излъчват мощни изблици на светлина. Те се предават през нокътната плочка и деактивират нежелания организъм. Вече редица български пациенти постигат отлични резултати с тази терапия в Спектроестетик София. Тук се предлага също процедурата Clear Lift с Alma Laser, спечелила световна награда за неоперативен лифтинг. Лифтинг без болка, без възстановителен период, който може да бъде извършен дори в обедната почивка.